Израел проведе атака с дронове срещу Иран по модела на украинската атака против руските стратегически бомбардировачи, но разликата между тези две подобни атаки е много голяма. Докато украинската операция Паяжина беше напълно аматьорска, безсмислена и без стратегически цели, целяща просто нанасяне на материални щети на Русия, при атаката си израелците са ударили ПВО системите на Иран. Не просто така, за да им нанесат щети, ами са го направили с цел да могат да разгърнат атаката си от въздуха с максимална ефективност и без загуби от тяхна страна. Израелската атака срещу иранските ПВО системи показа много голяма разлика в планирането и изпълнението в сравнение с украинската операция. Тук не е случайно това, че израелците наблягат не на самата атака с дронове, а акцентират на точните и достоверни разузнавателни данни, с което потвърждават, че Украйна е ударила не по стратегическата авиация на Русия, а по макети-примамки, имитиращи руски стратегически бомбардировачи, защото е била дезинформирана от Русия. По всичко личи, че украинската операция за атака с дронове по руската стратегическа авиация е била планирана от Израел с цел използването на украинците за тестване на стратегията на Израел в реални бойни условия, за да бъде извършена своеобразна генерална репетиция на израелската атака с дронове, по резултатите от която Израел да може да анализира потенциалните грешки и да оптимизира собствената си операция срещу Иран. Израел е разделил операцията си срещу Иран на две части, като първата част е била проверка на стратегията, която е изпълнена от Украйна, а втората част е била същинската израелска военна операция срещу Иран. Излиза, че Израел просто е използвал украинците, за да си подготви собствената операция против Иран.